направим. След това ще играем малко и ако някой има въпроси, може да питате. Това, което представлява капоейра, е едно изкуство преди всичко бойно, но също така е и танц, акробатика, музика, песни, духовно израстване и въобще желание за комуникация. Едно много социално нещо, което се появява в България преди много години и сега набира скорост, продължава да се развива. Може да се практикува като спорт или просто като място, на което да релаксирате, да отпускате след работния ден и да се забавлявате с приятели. Постепенно се превръща в една краста, в един наркотик, който аз и някои от хората, които виждате тук, от нашата група и от други групи, не могат да избягат. И затова сме заедно. Това, което правим сега е рода. Родата представлява кръг, в който се практикува капоейра. Тук се нарежда музиката, музикалните инструменти, хората, които водят родата. Те са двигателя на капоейра. Те задават темпото, а играчите влизат по двама вътре и започват да пресъздават капоейра така, както я разбират с техните движения. Затова сега ще ви помоля да направим един кръг. Не е много малък, за да има място за хората, които играят. В капоейра има различни стилове. Може кръгът да е много малък и тогава наистина технични и добри капоеристи да влизат и да играят много близко един до друг. Кръгът може и да е по-голям, когато играта е по-бърза, има акробатика, салта, премятания, прехвърляния и може да е среден, когато играта е средна. Никога кръгът не застава пред музиката, защото тя дава темпото, дава ритъм. Всички участници в кръга, всички в кръга се считат за участници, така че ако сте част от кръга, значи участвате в капоейра. Не е нужно напълно да разбирате капоейра, просто е необходимо да я почувствате и да се опитате да се оставите на ритъма да ви поведе. Хората, които са в кръга, ако имате желание, може да пляскате. Ще чуете от капоеристите, които са тук, как се пляска. И съответно пляскането отделно ви предпазва от някой ритник случайно, ако стане. Защото има и такива неща, затова пазете децата. Не се хвърляме върху тях, спокойно, не се притеснявайте, не е чак толкова фатално, но просто гледайте, ако се приближат малко повече хората до вас, да имате едно на ум. Не е съвсем безобидно, все пак е бойно изкуство.